Чай, искам един приятел Сашко да види. Поначало съм отделен мотор с газова уредба. И аз само насочи камерата, да снима видеоклип. Внимай тук да не цениш бутона. Насочи просто да видиш колко е висок мотора. Погледни към мене. Насочи към мене. Къде ми е дръжката? А не съм клекнал. Брутално просто. Правена е едно от стомана, извадена от танк. Я гледай резервуара какъв е. Грубо, яко. Грубо, яко се едно с чука е правен. Много ме кефи това. Чай да вие фара отпред как. Това не се вижда от каска.